Работна жена. Болгарская народная приказка. Одна жена была много работлива. Тяла гудина прела, такала. И стакала один рукав. Ушила гу на мажаси и на велик ден. То утешала на хород. Жената го извикала. Мъжо, мъжо, дигни си лявата ръка. Що било хубаво, нов ръка? Дали ще съм жива до година и оня да изтечем?